Всички неща имат своя край. Ние сме като героите в една история. Животът ни може лесно да бъде отнет от стрела или камък. Прелистваш страницата и хиляди загиват. И за какво? Заради гордостта на двама водачи, неустоимо привлечени един към друг от общата си съдба и от силата на два меча. После ледения меч и острието на Армагедон се срещат. Ослепителна мълния. Още една страница е прелистена. Разрушението е съпроводено от земетресения, вулканични изригвания, наводнения и безброй жертви. Но то подтиква и към прояви на смелост. Точно когато изглежда, че сме обречени, ние отново прелистваме страницата. И безброй щастливи бегълци се спасяват през портали в друг свят. Дали това е краят на нашата легенда? Не. Ние сме пионките на съдбата. Има още много страници за прелистване. Всички неща имат своето начало.